къщичката на баба Яве ли? Не, на Върколака. Аз мислех, че вие сега си измисляте. Ти май твърде много мислиш. Нали знаеш всичко? Как се убива Върколак? Ами, според народните предания ефикасни оръжия са сребърни прибори, куршуми и вълчи биле. Дай да го фрасам също. Айде. Ти го зашеметяваш. Аз го набучвам. Спасяваме Рая и после бегал марш. Ясно? Нали ти казах? Аз съм пацифист. Айде бе, искаш да спасим Рая или не?